Първо искам да кажа на всички българи, къде са в България, в чужбина. Какво куруми търсят още в чужбина? Да си идват в България. Парите са вече в България. Какво куруми Deutschland, Deutschland, куруми Янко. Елат си в България. И така, да ви дам заплати, момчета. Вземи си заплата ти днеска. А ти, Мурло, така ли се работи? У нея лайсни, така ли ги служи? Вземи си. Deutschland, Deutschland. Елат си в България. Стига толкова тази чужбина. Парите са в България. Върнете се, българи! Връщайте се! Е така, я. Какво е Deutschland, Deutschland? Беби, чужденците. Изолации, див картон, спаколка, лайсна, дограма. Какво искате? Мюнхен, Лондон, курами Янко. Дубай. Елате тук всички, айде. Мамка му да ева. За 2 месеца. За 2 месеца къде ще ги изкарате? Курами Янко. Елате. Гледайте. Дубай. Ще ставам шейх. Имам вече такова у нас на чешмата тече бензин. Айде, взимайте си заплати да върнем. Айде, взимайте.